Александър фон Йозеф Български. Александър фон Йозеф Батенберг е роден на 5 април 1857 г. в Верона. Той е син на Александър фон Хесен-Дармщат и Юлия фон Хауке. Неговото семейство е в тесни връзки с Английското кралство и руската императрица Мария Александровна. Първи братовчет е на император Александър III. През 1889 г. сключва брак с актрисата Йохана Лойзингер и заради това приема по-ниската титла граф Хартенауер. Има две деца, Крума Сен и Вера Цветана. На 17 април 1879 г. е избран за княз на България, като за избора натежава това, че участва в руско-турската освободителна война. На 26 юни полага клетва в Търново. Батенберг назначава консерваторите начело с Тодор Бурмов със задачата да организират първите избори. Спечелени с голяма преднина от либералите, но България изпада в политическа криза. Нещата се стабилизират, като това се дължи най-вече защото Стефан Стамболов застава начело на Народното събрание. Русия започва да развива политика против Александър, като дори правят два опита да бъде свален. През 1885 г. се разраства движение за Съединението, като е основано БТЦ-РК с подкрепата на княза. След усилена работа от негова страна, на 6 септември княжество България се съединява с източна Румелия. Русия веднага се обявява против съединението и отзовава всички руски офицери и военния министър Кантакузин. Сърбия напада България, потиквана от Русия, но не успява да спре обединението. На 5 април 1886 г. княз Александър Батенберг Български е провъзгласен за османски управник на източна Румелия. На 9 август група офицери, потиквани от Русия, извършват военен преврат и князът е принудително изпратен извън България. Въпреки опитите на Стамболов и народното желание, той абдикира на 26 август. Александър Батенберг умира на 29 октомври 1893 г. в Грац. Тленните му останки са положени в църквата Свети Георги в София, където остават до преместването им в построения за него мавзолей през 1898 г. Той остава като един от най-обичаните владетели от българите.